имаме възможност да домакинстваме едно от събитията, което ще бъде заключителното за тази година на Българския център на жените в технологиите. Много от вас са присъствали и са участвали в нашите програми, но за тези, които не знаят за Българския център на жените в технологиите, ще кажа няколко думи. Ние създадохме преди 3 години тази организация, за да подкрепим избора на момичета и жени да свързват своя професионален път с кариера в технологията. Защо според нас това е важно? Без да ви натоварвам с много статистика, ще ви кажа, че в България едва 10% от стартиращите компании в IT индустрията са на момичета и 30% от професионалистите, работещи в IT корпорациите, са жени. Това далеч не е най-лошата статистика в Европа и в света, но със сигурност показва, че таланта на жените не е пълноценно оползотворен в професионална територия и във време, в което всичко е IT. Само в днес в Европа има 900 000 отворени, чакащи своите професионалисти, IT позиции. И за това ние работим, за това момичетата и момчетата да създават заедно новите решения и да няма синьо и розово в главите им, да има свобода за избора според таланта и интереса. Това е мисията на Българския център на жените в технологиите, който е част от европейската мрежа на жените в технологиите. Един чудесен пример за това как момчетата и момичетата заедно създават добри продукти в екип, който се ръководи от жена, е госта ни тази вечер. Това е един филм Туби, Златната ябълка, наш много любим проект. Ние с голямо вдъхновение се свързахме с екипа, който работи по този анимационен филм «Създаваш възможности целия свят да научи за нашите традиции». Този момент искам да поканя Евелина Проданова, която е координатор на Българския център на жените в технологиите, да продължи от тук насетне. Ева? Благодаря ти, Саша. Здравейте, добър вечер на всички. Изключително приятно ми е, много съм развълнувана да видя такава пълна зала или даже зала и коридор. Изключително много се радваме, че решихте да споделите този ден с нас. Тази вечер по-скоро, вече не е ден, но да продължим деня. И така съвсем предколедно да научим за нещо още по-вълнуващо, за което, както каза Саша, ние бяхме изключително изненадани, но много радостно изненадани да разберем. За Златната ябълка ще оставя всъщност нашите гости да ни разкажат малко повече, но сега пък да ви кажа кои са те. При нас са Ели и Митко. Мисля, че може да си попляскаме малко, да се пораздвижим. Два изключителни таланта, които ще ни разкажат малко повече откъде въобще идва идеята да съберат тези 26 таланта, които стоят за този уникален проект. Ще помоля Ели и Митко да застанат тук при нас, за да ни разкажат как се заражда идеята на Златната ябълка, какво представлява Златната ябълка, да ни каже кой стои за този проект, какъв е екипа им. Те са 26 човека, пръснати в 6 места по света, работещи в най-добрите анимационни студия по света. Всеки един от тях получил изключително добро образование, както Ели и Митко в Великобритания, например. Благодарим ви, че сте решили все пак да се върнете при нас, за да споделяте този опит и този ентусиазъм с всички тук в България. Така че, моля, заповядайте. Кой ще започне? Митко ще започне. Заповядай. Аз мисля, че съм окабелен, да. Добре, супер. Ами да, както аз съм Митко и съм създател и арт-директор на проекта Златната ябълка. Добре се чуваме като цяло? Да. Окей.
И аз ще разкажа за визуалната част на самия проект, за това как се зароди идеята, как го развихме. И впоследствие Ели ще разкаже повече и за организационната част, така да се каже, като продуцент на проекта. Това е нашият първи трейлър. Можете да го видите и в интернет, на официалния ни уебсайт, в YouTube също го има и в официалната ни Facebook страница. А сега ще разкажа малко повече и за самия проект Златната ябълка и за нашите четирима главни герои, които виждаме тук. Отляво надясно, това са Самодивата Тина Пакостина, Кукера Влад, Вихра, която е дъщеря на Змей, и Кукера Бран. Идеята на Златната ябълка като проект е да вземе всичко, което е интересно от нашата култура, от нашия фолклор, от нашите легенди и да ги разкаже по един много съвременен начин, който да е достъпен както за българска аудитория, така и за чужденци. Самия визуален стил на сериала, сюжета, абсолютно всичко е разработено с тази идея. Като, например, комбинираме един доста познат визуален стил с много нови елементи, като, например, българска възрожденска архитектура, характерни български шевици. Например, в момента виждаме града на кукерите Кукерово, който е комбинация между архитектурата на Пловдив, Велико Търново и други български градове. А тук виждаме пример за един декор, при който в растенията и в храстите всъщност сме използвали като основа български шевици и характерни български орнаменти. И идеята ни е, колкото повече навлизаме в този фантастичен свят, толкова повече тези елементи да един вид да стават по-видими и да взимат превес над това, което вече ни е познато като стил, което е, да, един доста по-стандартен стил. Тук виждаме още визуални разработки, това отляво е дизайн за Самодива, а отдясно виждаме и дървото с самата Златна ябълка. Като в тази вселена Златната ябълка, както видяхте от трейлера, се появява веднъж на 100 години. Тя пада в Кубер планина и според най-разпространената легенда тя изпълнява желание. Това е причината всички нашите главни герои да я търсят. И когато тя се появи в небето, абсолютно в целия този фантастичен свят, всички персонажи, които тръгват да търсят Златната ябълка, виждат в нея веднагашно разрешение на личните си проблеми. Да. Тук виждаме още разработки. Това е разработка за Самодивска гора. И тук виждаме карта на света, в който ще се развие приключението в първия сезон на сериала, който в момента разработваме. Нашата група от главни герои тръгва от град Хан, долу в ляво, който се намира на края на една розова долина. Минават през розовата долина, стигат до Кукеровите планини, където живеят кукерите. Минават през град Кукерово и накрая стигат до Кубер планина. Интересното е, че отново тук правим това, което е нещо като философия зад целия сериал. Ще се обърна с гръб към колоните, за да няма микрофония.
Взимаме неща, които са много интересни, много характерни за нашата култура и един вид ги събираме на едно място. Затова имаме Розова долина до Кукерови планини и Кубер планина, след това са шарените овчици. Тук виждаме разработки, визуални разработки за нашите носи, как биха изглеждали те в този анимационен свят. Тези разработки са правени от Светла Радивоева, която е нашият главен дизайнер и която записа едно малко обръщение към вас, което ще видим след малко. Различните райони, всеки район има различни костюми, които са базирани на различни етнографски райони в истинския свят. Така, например, Кукеровите планини костюмите са по-тежки, в град Хан, където е по-топло, те са по-летни и така нататък. И сега ще поговорим малко по-подробно за нашите главни герои, нашата пъстра групичка, като започнем с Вихра, която има облаче вместо коса и е дъщеря на змей. Затова има облаче вместо коса. Тъй като змеевете в нашия фолклор всъщност са повелители на бурите и градушките и на облаците, и когато те си ядосат, от техните коси и бради излизат облаците и мъглите. Когато змеевете си ядосват, те бъркат в тези облаци и хвърлят грамотевици по враговете си, един вид. Затова много отдавна, когато има грамотевична буря, възрастните хора се казва и че змеевете се карат. Вихра е израснала в град Хан. Тя е дъщеря на вулкан Змей, предводителя на горските духови същества в този район и Искра, кметицата на града. А така, както се казва, в много, много интересно положение тя. И е много целенасочена, от малка се опитва да се впише, да намери своето място в този свят и тръгва да търси златната ябълка, защото в град Хан дълги години е имало мир между хората и горските същества и духове. Обаче в първи епизод на сериала се случват едни неща и този мир е застрашен. Над град Хан тегне един открит конфликт между двете фракции и Вихра, която не вижда друг начин да помогне на родителите си, които са, въпреки че продължават да са семейство, са поставени като лидери на две враждуващи фракции. Тя тръгва на това приключение, за да намери златната ябълка и един вид да си пожелая мира да се възстанови. На това приключение обаче тя не е сама. Тя тръгва с най-добрата си приятелка, самодивата Тина Пакостина, която на български ще бъде звучана от Милица Гладнишка, което доста си пасва с характера и с персонажа. Тина Пакостина тръгва на това приключение, защото тя цял живот е живяла в Самодивската гора до град Хан и един вид иска да види света и да помогне на най-добрата си приятелка да разреши този конфликт. Тя самата също е някъде засегната от него, като горски дух в този район. Като самодива, Тина може да влияе на околната среда чрез своите песни и танци, свързани много с водата, с изворите и е доста, как така, коя дума би използвала ти? Палава. Добре, нека така кажа. Доста е палава, закачлива. Да. Стигаме и към другите персонажи. Това е Кукерът Бран. Сега, интересното при двамата братя Кукери, които са другите ни двама главни герои, че те идват от Кукеровите планини, където всички горски същества и духове са крайно агресивни спрямо хората. Съответно, всеки град там си има различен кукерски клан, това е Бран в кукерския му костюм, който специализира в защитата на града и на хората от него, тези агресивни горски духове и същества. И така Влад и Бран от малки са обучени, че всички горски духове и същества са зли, опасни, лоши, че те трябва да правят всичко възможно да се бият с тях, използвайки своите магически чанове и костюми, че най-якото нещо на света е да си кукер. Бран е по-малкия на размер, така да се кажа, двамата братя. Доста настафарчен, може и като израз. Много надъхан, много говори, много подскача, пълен с енергия, постоянно се набутва в неприятности. Той е кукер лека категория, белоръг, който специализира в борба с много бързи и подвижни духове. Тук го виждаме. Самия Бран си мечтае да е най-великият кукер боец. А и това е брат му Влад, който е кукер тежка категория и се бие с бавни и трудно подвижни духове. Интересното при Влад е, че въпреки, че той е много по-едър от брат си, той е много затворен, интровертен и много срамежлив. Премисля всяко свое решение, всяко свое действие страшно много преди да реагира и да направи нещо. И сега тези двама братя, кукери, тук е Влад в кукерския му костюм, тук са и всичките персонажи. Сега тези двама братя кукери, които цял живот са учени едва ли не, че всички горски духови същества са опасни, те трябва да се бият с тях. По едно стечение на обстоятелствата също търсят златната ябълка, за да възстановят кукерския наръчник. Според легендата, това е една книга, която описва как се правят магическите чанове и магическите кукерски костюми и се счита, че от нея, всъщност от тази книга, идва кукерската магия. И случват се едни неща, Влад и Бран на някаква степен са виновни за загубата на тази книга и търсят ябълката, за да я възстановят. Но, за да намерят златната ябълка, двамата братя кукери трябва да се съюзят с Вихра,
която е очевидно дъщеря на змей с обък вместо коса, и Тина Пакостина, която очевидно е самодива. И оттам вече има един конфликт, защото те от малки са обучавани, имат огромни предразсъдъци спрямо Вихра и Тина още от началото, и за да успеят да постигнат целта си, те трябва да се научат да ги преодоляват и да се развият като персонажи. Вихра и Тина от своя страна, те идват от земя, в която хората и духовете са живяли в мир през целия им съзнателен живот, едва и не. И по пътя към Златната ябълка те трябва да минат през Кукеровите планини и там се сблъскват за пръв път с един куп неща, които не са очаквани. И нещо, което много вярваме в самия сериал, като философия зад разработките и зад сюжета, е, че персонажите ни се учат, развиват и че ако гледаме първи епизод и последния, ние виждаме, че те са пораснали. И че това всъщност е една история за порастване. Тук стигаме и до част от поддържащите ни персонажи, които всъщност са много важни за сюжета. Това са балканджиите. Балканджиите живеят в Кубер планина, където един вид расте златната ябълка. И интересното при тях е, че въпреки че ябълката един вид расте в планината им, така да се каже, никой от балканджиите не я търси. Защото балканджиите като хора са изключително борбени, много така практични, нека така се каже. И начинът, по който те го обясняват, например, е, че ако си в планината и видиш един камък да пада към теб, няма да тръгнеш да търсиш златна ябълка и си пожелаеш камъка да се премести, ще отстъпиш, камъка ще мине, ти ще си продължиш по работата. Ако камъка падне пред теб, ще отстъпиш, ще викнеш комшията, той ще викне другия комшия, ще го премести, ти ще си продължите по работата. И този практичен мирогрет, той им е служил, защото те са Кубер планина е най-дивата едва и не от всички тези планини и те трябва да мислят по този начин, за да оцелеят там. Много задружни, много работливи. И нещо друго интересно при тях, да, ето това е баш балканджия овчар. Те се занимават основно с отглеждане на шарени овце, яздат овни. Въобще са много такива... Това са шарените овце, които са им основното занимание. Шарените овце комбинират халища и няколко български характерни техники за правене на цветна вълна. Само че в нашия свят, вместо вълната да се стриже и да се отцветява, просто в тази планина овцете им расте шарена вълна на шарки. Има причина за това, която е обяснена в самия сериал, но балканджиите с това са един вид, това е тяхното препитание. Те се гордеят със своите шарени овце, много си ги пазят и много си ги гледат. И тази философия, която обясних тук, що на самите балканджии, че те не търсят ябълката и защото са много практични, тази философия е изправена пред изпитание, когато се срещаме с лошите в сериала. Това са сивоплащите, които видяхме и на края на трейлера. Интересното при сивоплащите е, те се наричат сивоплащи, защото земите, които, през които те минават и те са изгорили и унищожили, сивата пепел от тях е полепнала под дрехите им. Самите сивоплащи, тяхната философия е, че те се местят от място на място, използват всичките природни ресурси там, пленяват горските духови същества и използвайки техните сили, извличат още природни ресурси от тези места. Накрая, когато вече духовете и природните същества не могат да им помогнат, те смятат, че всъщност духовете са ги прецакали още в началото и просто минават на следващото място. И ние имаме много консуматорска култура, която, да, тук виждаме сивоплащи, които са пренили горски духове, караконжери. И тази тяхна култура се сблъсква челно с балканджиите, които пък са супер практично настроени. Сивоплащите искат да се населят в Кубер планина и да използват техните ресурси. Балканджиите не се дават много-много и се получава един доста остър конфликт. И по средата на този конфликт ние имаме нашите четирима главни герои, които търсят златната ябълка, плюс един куп други персонажи, които търсят златната ябълка. И се завръзва един сюжет, който продължава 24 епизода по 24 минути всеки. Тук виждаме и горски духове, примери за горски духове, които сме разработили за сериала. Това е дух Страшник, който пази горите. Това е караконжула от трейлера, който е комбинация между няколко различни елемента. И тук отдолу нашия дизайнер е разработил и как се движи самия караконжул. Както вече Евето в началото спомена, ние през тези години акумулирахме екип от 26 човека от цял свят. И по този начин всъщност ние сформирахме едно клауд-базирано студио. Имаме всички екипи, които едно нормално анимационно студио има. Анимационен, дизайнерски, административен. Но просто ние всичките работим онлайн, свързани чрез Skype и различни други всъщност онлайн платформи. И така си координираме работата. Като сега, откъде тръгнахме, нали? Тези три години отидаха предимно в разработки и проучвания. Едно голямо предизвикателство беше за първи път да се покажат неща, които досега не са били виждани по един такъв начин. Примерно, как изобразяваш кокерската магия, как изобразяваш звук от чан, така че той да е магически.
как стилизираш, нали, костюмите по начин, по който те хем да изглеждат традиционни, хем да са съвременни и да могат да апелират не само към българската аудитория по един сантиментален начин, но и към световната аудитория, защото в от самото си зараждане като идея, Златната ябълка се разработва с мисъл за международната аудитория. И искаме с този сериал, всъщност имаме две идеологии за този сериал. Едната идеология е това, че искаме да изнесем един положителен образ за България и изобщо за Балканите като регион. И имали сме късмета и ние с Митко да попътуваме из чужбина. И това, което срещаме обикновено, когато се каже България или изобщо когато се каже Балканите, са едни реакции, които или хората не знаят много, или това, което знаят обикновено, не е много хубаво. И ние ще се борим да променим това. Смятаме, че е крайно време и ние да изнесем нашата култура. И защо пък скандинавските страни да могат да изнесат техните викинги, или пък Ирландия да изнесе техните леприкони, обаче ние да седим и да си къткаме кукерите, змеовете, самодивите, карконджовете и всичката останала магия, която се е натрупала тук в продължение на хилядите години, с които ние сме тук. И така, това е едната идеология зад проекта, а другата, която също така ни движи всички, е това, че нашия проект има за цел да създаде първото анимационно студио на Балканите, вече физическо, което да работи по големи международни продукции, напълно комерциални, не нещо нишово, не нещо етно, а напротив, нещо от калибъра на продукции, които се разработват примерно в Cartoon Network, в Disney, във всички такива големи студия. И по този начин да дадем шанс на българските аниматори и хора, които искат да се занимават изобщо с анимация, възможността да работят тук от България, а да не се налага да емигрират. Или възможността да не се примиряват с посредствено използване на техните таланти, а вместо това да работят на нещо на едно много високо ниво. И така, съответно, къде сме? Ви разказах, сега ще ви кажем къде отиваме. Ние работихме и накрая направихме този трейлър. Той е нашата преломна точка. Ние след този трейлър установихме, че не можем да продължим работа по проекта вече без финансиране. Защото наистина това е адски много работа и наистина, за да може екипът да продължи, вече трябва да се фокусираме върху това нещо на пълен работен ден. И затова изкарахме този трейлър и направихме две кампании. Едната българска рекламна кампания, където го пуснахме и си бяхме поставили амбициозната цел да постигнем 1 милион гледания в рамките на една седмица. Което ние самите си знаехме, че по всяка вероятност няма да се случи, но пък за сметка на това решихме да пробваме и да амбицираме хората и да видим какво ще стане. Дали ще го харесат, дали ще го споделят, дали той ще говори на тях толкова, колкото говори на нас. И за щастие, реакцията беше удивителна. Бяхме толкова щастливи, че хората откликнаха и харесаха проекта, почувстваха го като свой, споделиха го със свои приятели. Гордееха се, че това нещо излиза от България и се прави тук. И пожелаха да помогнат. И ние направихме една Kickstarter кампания. За тези от вас, които не са чували за Kickstarter, това е една краудфандинг платформа за набиране на средства. И тази кампания беше насочена както към България, така и към чужбина. И в рамките на 20 дни сме страшно щастливи, че тя беше успешна. Успяхме да наберем необходимите ни средства, с които да направим това, което си бяхме заложили като цел, да продължим работа по проекта и да може да направим едно късометражно анимационно видео, което да разказва легендата за първите кукери. Обаче ние не просто си събрахме целта. Ние си събрахме на 230% целта. И така, страшно сме благодарни за реакцията на хората и за това, че решиха да ни подкрепят не само на приказки, но действително хората казаха, знаете ли, това трябва да се случи. И аз ще направя каквото мога, за да го реализирам. И така се събрах тези средства. И като видяхме тази реакция, ние си казахме, чакай малко, ето, хората вярват в нас. Има смисъл. И решихме, че ще се прицелим още по-високо. И сега, вместо да реализираме нещо малко и на парче и просто извадено на някаква степен от схемата на целия сериал анимационно видео за легендата на кукерите, искаме да превърнем това нещо в пилотен епизод. И директно да направим един 10 или 12 минутен пилотен епизод на този сериал, в който да започне нашето приключение, хората да видят героите в действие, да се завърже цялата история. И вече с един такъв пилотен епизод
и с подкрепата, която сме срещали до момента, ние имаме най-сериозната заявка пред големи продуценти и дистрибутори да ударят едно реално на този проект и всъщност да го реализираме и то да се случи в неговата цялост. Защото замисълът е за 24 епизода по 24 минути. И така, мисля, че това е всичко от нас. А, момент, забравих нещо много важно. Дръжте аплодисментите. Като казвам Studio Змей, да, ние сме пръснати по света, обаче много голяма част от екипа все пак е в България и съм страшно щастлива, че този екип е тук тази вечер. И сега ще ми простите, но ще ви представям един по един, защото го заслужавате. И Студио Змей не сме аз и Митко, а сме всички ние и всички тези хора. И това е примерно Момчил Степанов, който е гласът на Влад. Момент да ви видя. Ето я Петето, която е един от основните хора виновни за този трейлър. Тя го анимира. Ето я Вихра, която е нашата консултантка. Тя се грижи всичко, което е свързано с фолклор, да е автентично. Момент. Плами? Плами някъде плами. Се скрила. Ето, ето е Плами. Това е нашата сценаристка Плами. И не на последно място, това е Алекс, нашата бранд менеджерка, без която съм абсолютно убедена, че щях да откача последния момент. Честно. Къде е Стели? Стели, къде си? Нашия човек в сянка Стели, която ми свързва навсякъде, с който може и въобще тя е нашата връзка с школа и с медии. И всъщност сме и най-новият член на екипа ни Деси, която се помага с нашите комуникации. Така, това сме всички ние и сега сме отворени, ако имате някакви въпроси. Ами аз имам един въпрос да почна и после всеки, който иска да пита, микрофона е при мен, давайте сигнал. Затова са тук, ще ги разпитваме. Първо, може би вече не сте 26, май сте повече. Майте, така да. Като гледам сте повече. Добре, кажете ми как се работи в такъв екип? Вие сте пръснати по всички места. Всеки работи нещо друго, всеки има много други ангажименти. Как се работи в този виртуален екип? Как се случват тия прекрасни неща? Колко е трудно, през какво минавате? Дайте съвет. Ами, не е лесно, обаче от друга страна, в момента, в който човек си влезе в ритъм и стане навик и се получават нещата. Има една прекрасна платформа, Trello се казва, не знам дали сте чували. Тя е нашата анимационна библия, там се задават задачи, казват се, нали, качват се материали и така нататък. А иначе ние просто си говорим по Skype и си пишем имейли и се уговаряме за срещи, а пък екипа, който е тук в България, вече си се срещаме така през няколко седмици наживо, за да може да стиковаме нещата. Мисля, че някой, който може да даде много добър пример за това как се работи онлайн, това е Петето, защото тя по време на трейлера беше така в средата на една международна комуникация, където тя и Стани, главния аниматор, до 100 часа анимираха, за да може да излезе това чудесно нещо. Така че, Пете, ти какво мислиш? Ами аз мисля, че всъщност цялостната мотивация всички да работим е и това, което е най-якото в този проект, поне на този етап, е, че всички сме амбицирани заради общата ни идея. Няма финансови страни, които, нали, ти да искаш да работиш заради нещо друго като кауза, ми просто за да се случи. И това е най-силната мотивация, която може да има човек според мен, просто да обича нещо. И това е нещото, което според мен ни обединява. И така с Тани беше доста забавно. Цяла нощ по скайпа, чата не писане, само и само да седим будни, защото всички работим нещо друго и нямаш как да го осъществим, ако не е нощем. И особено накрая бяхме на смени. Yeah. Нощем. Ние работим, Митко спи сутрин, той захваща след нас. Ние отиваме на работа и така. Беше доста трудно, обаче се справихме. Искам да благодаря тук на абсолютно всички от екипа на Златната ябълка, защото този трейлер въобще нямаше да стане готов, ако Петя, Стани и всички остани от аниматорския ни екип. Тея, Теодора Филипова, нашата технически директор. Технически аниматор, директор, да. Също, която страшно много ни помогна и в организацията на процеса и с ноу-хау. Тя преподава анимация в Европейския институт по дизайн в Милано. Освен това работи там в едно огромно студио и освен това намира работа да ни помага на нас по Златната ябълка и всъщност за тези прекрасни хора
които инвестираха толкова много време и усилия в този трейлър, да нещата се случват така, както се случват. И специално благодаря на Ели, която много помага за организацията и всъщност тя организира до голяма степен този процес. И Kickstarter кампанията, Facebook страницата ни, всичко това, цялата тази популярност, която събрахме последните няколко месеца, до голяма степен се дължи на Ели и на Алекс, които се включиха с популяризиране и с стратегии, мислене как точно да се случи това, и благодарение на тях проекта стигна на това, което е в момента, и ние имахме наистина една много успешна Kickstarter кампания и много положителна реакция. Хай-фай! Всички им благодаря! Понеже все пак сме в Българския център на жените в технологиите, не мога да не отбележа, че имате много момичета в екипа. Преобладаващо. Преобладаващо. Да. Момчета, как се работи с жените? По-лесно или по-трудно? Смеят ли си кажа? Всички са страхотни професионалисти като цяло и са и много опитни и се работи страшно готино и лесно. Аз съм наистина във възторг от страхотния професионализъм и от усилието, което хората инвестират в този проект. Просто, да. Аз съм изумен от страфта и хъса, с който работят жените. Ние мъжете имаме малко повече склонността да се запалим и да прегорим. Нали? След време пак да се запалим и пак да, нали, така, да поугаснем, докато жените методично, така настъпателно правят стратегии, подбутват ни от нас, стоят в сянка много често. Митко обикаля по медиите, аз обикалям, събирам лаврите, макар че още не съм озвучил нищо официално, само в работен процес. Нали? Но въпреки това аз насякъде, но жените са правителството в сянка, което така крепи екипа да не се разпадне, и страшно много от работата е свършена от жени. Дори тук присъстващите сме само аз и Митко от мъжете, не сме още много мъжете в... Да, то майче само и Стани още. Само още и Живко, който е Живко. Да. В общи линии... И сценарист. Добре, и композитор. Добре, не сме чак толкова малко. От 36. Иван, който също правеше някои неща. Да, Иван и Алекс, които са дизайнери, Юрий също така. Да, има като цяло, но горе-долу... Майче жените са малко повече от в екипа ни, но са близки като че ли. Ние се радваме, че вие работите в посока да промените тези фрапиращи цифри, които Саша сподели. Понеже все пак всички имате страхотен опит, учили сте на уникални места, работили сте на уникални места, издайте ни една технологична тайна, как се прави аджаба такова качествено анимационно филмче. Кажете ни нещо. Качествен ръководител. Ели? Аз ли? Добре. Ами с наистина много желание, много усилия и много готин екип. Това е много съществено. И е много важно. И да, това е един процес, който е много интересен, много интензивен и който, ако нямаше хора, които да го организират, никога не би се случил. Нещо, което аз забелязах в Лондон, понеже там работих в три студия, последното от които беше Cartoon Network Studios Europe, и в България съм работил в няколко студия. Това, което различаваше Cartoon Network от всички други места, където съм бил, беше организацията на работата и факта, че има хора, чиято работа е всички останали хора да имат работа и да знаят какво да правят. Които са точно продуцентите, организаторите, координаторите на екипите. И това е нещо, което... Другото е, че там се сблъска за пръв път как точно се прави един такъв сериал, защото до някаква степен, да, учил съм го, но едно е да го учиш, друго е да го видиш на практика, и за мен особено аз съм израснал с филмчетата на Cartoon Network, както подозирам и доста от хората тук. И това от нас най-развали магията, защото видях как се прави, видях, че не е, че това е един процес, който е организиран, който е абсолютно достъпен, стига да знаеш какво точно правиш и да има правилните хора включени в този процес, които са, част от тях са около мен в момента, другите са в чужбина, и че това е абсолютно постижимо и за България. И всъщност изисква много проучвания. Тези три години, както каза Ели, всъщност голяма част от тях отидоха за проучвания за сюжета, за визуалния стил на сериала, разработване на персонажите. След това вече стигнахме до анимацията, която беше много интересен процес, и отново хора с опит се включиха в организацията на този процес. И като цяло, да, това е работа, която изисква много хъс и много желание, за да стане на такова ниво. Аз също имам един отговор. Да. Хубав софтуер. Не, наистина е така. Нещо, което установихме, и понеже ти пите за един така по-техническа тайна,
Тайната е много да се следи какво е най-новото, което излиза на софтуерния пазар и да се възползва човек от тези технологии, защото ние сега извървяхме целия път с създаването на този трейлър и установихме, че това, че използваме примерно за анимация софтуера Toon Boom вместо Flash, който бяхме използвали преди, това ни отвори много повече възможности, за които ние не знаехме преди това, а той се води по-нова версия. И сега, след като сме го извървяли пътя, вече знаем, че има още по-нова версия с още допълнителни неща, които ще ни спестят още нерви и още време и ще направят работния процес още по-ефективен. Така че нещо, което човек винаги трябва да се интересува, е какво е новото в технологиите и как може да си улесни живота, за да може технически, за да може да инвестира повече време в креативност и оптимизация всъщност на работата. Да, това абсолютно го подкрепям и наистина е страшно важно. Чудесно. Някой има ли въпроси? Чакай, че не се чуваш. Милена, се казвам, приятно ми е. Поздравявам ви, страхотни сте и много успехи ви желая. Има много податки това да се превърне в една добра електронна игра. Мислили ли сте в тази посока? Страхотен въпрос. Някой иска ли да се включи? Аз съм тук. Ти си имаш микрофон. А, да. Чувате ме. Да, чувате ме. Момент само, че не виждам... Здравейте, извинявам се, преместих се само да мога да ви виждам. Да, значи всъщност много хора ни казаха точно това. Ни казаха, ама защо не го направите на игра? Отговорът е адски прост, защото ние сме екип аниматори и правим анимация. Вашата колежка, която говори в видеото, тя е работила в студио? Да, аз самата работя в студио за компютърни игри, така че това не е проблем. Въпросът е, че сега сме решили, че искаме да реализираме този анимационен проект като сериал. Но сме абсолютно съгласни и той, ако дай Боже стане, има огромно поле, в което може да се развие. Може да са компютърни игри, настолни игри, може да е играчки, може да е всичко. И ние сме... Абсолютно, ние сме готови да го направим, стига да имаме възможността. От сърце ви го пожелавам. Благодарим. Благодарим. Естествено, някой друг има ли въпросчета? Айде, питайте, вижте колко са много. Кога ще видим първи епизод? Поздравления от мен. Страхотни сте. Толкова млади и ентусиазирани хора на едно място скоро не съм виждала. Кога ще видим и къде първи епизод, ако не е тайна, разбира се. Давайте. За сега сме на етап, в който, както каза Ели, наистина искаме да направим първи епизод. Обнабеждени от хубавата реакция към Kickstarter-а и към тази рекламна кампания, която имахме тук. В момента търсим необходимите ни средства, за да успеем да направим пилотния епизод, който ще е 10-12 минути. За щастие има интерес от разпространител в чужбина, в Щатите. И започваме преговори вече с компании, които биха искали да ни помогнат да реализираме този първи епизод. Надяваме се, след като той е готов, ще има около 8 месеца да го направим тези 10-12 минути. И много зависи кой ни подкрепи. Ако ни подкрепи телевизионен канал, ще можете да го гледате по телевизията. Ако не ни подкрепи телевизионен канал, ще го гледате онлайн. Защото проектът се разработва паралелно и на български, и на английски. И ние целият екип много държим този сериал да го има на български. Всъщност в бюджета ни е заложен дублажа на български. И е много важно той да бъде гледаем и от България. Като, както казах, ако ни подкрепи телевизионен канал, това ще е супер. Защото такъв сериал би било логично да бъде подкрепен на телевизионен канал и всъщност не е чак толкова скъп дори, дори за българския пазар, но дори това да не се случи, ще може да се гледа онлайн. Чудесно, някой друг? Защо не 3D? Здравейте, благодаря ви за чудесната презентация. Определено има страхотен потенциал, филмчето изглежда много красиво. Поздравления за всички вас. Аз имам такъв въпрос. Как дойде идеята за филмчето? Така, ако мога да попитам, кого ябълката го удари по главата? Това ще съм аз. Идеята дойде, да, при повече от 3 години вече. И бях в Cartoon Network, тъмно ми бяха удължили договора за трети път, за щастие. И се чудих, същото като Светла, се чудих защо няма такъв проект. Тъй като всички сме чули колко богат ни е фолклора, но той е едно
огромно богатство, за което Вихра може също да разкаже. И е наистина страшно интересен и много различен от всичко, което сме гледали. Всички знаем какво са дракони и елфи, но никой не знае какво е змей и самодива. А змея, както разказах преди малко, повител на бурите, градушките, нещо безкрайно интересно и за мен като дизайнер. И е много изненадващо, че другото, което се замислих, аз винаги от много години всъщност искам да видя положителна българска история. Като казвам положителна българска история, филм, в който главните герои не са гангстери, не са древни печелобари и не са древни тарикати и така нататък, а който филм или продукт или каквото и да е, дори книга да е, сигурно книги има повече най-вероятно, който да разказва за положителните ни качества като култура. А ние имаме страшно много положителни качества и точно фолклора и легендите ни, те наблягат много точно на това, което ни е запазило като народа ни, види, като култура. И идеята им беше да комбинирам тези две много интересни елемента с идеята да се създаде един такъв сериал, който да взима най-готиното от нашата култура и да разказва една хубава положителна история. Като, нали, чудя се защо няма такъв сериал. В един момент се замислям, аз работя в анимационно студио за анимационни сериали, познавам хора, които правят анимационни сериали. Завършил съм анимация. Може би трябва да опитам нещо в тази насока. И започна много като личен проект, впоследствие Руми, която я няма тук, и разказах за идеята и тя така ми каза, ай, браво, давай, развивай го още. И почна да се развива, свързах се със Светла и изведнъж нещата разраснаха се и сме до този момент, в който сме в момента. Имаше въпрос, защо не 3D? А, да, защо не 3D? Колкото и, първо, че много масово сериалите се правят 2D, защото чисто технически е по-лесно и достъпно, не знам кой зададе въпроси за това. А, супер. Защото чисто технически е по-достъпно и е по-лесно за реализация. Също така, когато се върнах от Англия в България, проучвах много, нали, какво е положението за анимацията тук. И няма много хора, които могат да направят 3D сериал, всъщност. Най-вероятно Златната ябълка ще си остане 2D, просто защото такава е стилистиката, защото е сериал, но много ми се ще някой ден студио Змей да прави 3D филми, които да имат сходна стилистика и да не са... В момента има няколко компании, които правят най-големите 3D продукции, ще ми се ние да правим нещо малко по-различно, нека така го кажа. И да, някой ден, надявам се. Поне един епизод да е 3D. Ще видим, нека стигнем натам. То да тръгне пък. Да. Sky's the limit, както се казва след това. Ами ние всички сме тук, за да ви подкрепяме. Много благодарим за всичко това, което чухме. И на всички вас също много благодарим за отделеното време. Екипа е тук, така че може да се запознаете с тях, може да им задавате още въпроси, къде удобни, къде неудобни. Така че прекамваме ви на поябълка, на почаша вино, да си поговорите с всички. Вие сте един страхотен пример за това как ние трябва да случваме това, което искаме да видим и ние трябва да реализираме мечтите си. Ви благодарим. Благодарим ви за това, че сте тук и ние всички сме заедно с вас зад проекта Златната ябълка. Благодарим, че ни поканихте. Да, благодарим, че ни поканихте.